При нас е Иво Коларов, старши консултант в FactSet. Здравей, Иво, благодаря, че си при нас. Благодаря за поканата. Поглеждаме първо към сезона на отчетите. Какви са основните изводи от почти приключващия вече сезон в Европа и в Съединените щати? Един извод, който може да си направим е, че анализаторите бяха малко твърде скептични към някои сектори и малко твърде оптимистични към някои сектори. Спада в печалбите беше напълно очакван, понеже енергийния сектор и всички сектори, които зависят от природни ресурси, имаха много силно второ три месеца миналата година. Сега цените на повечето ресурси се коригираха на много по-ниско ниво, са много трудно е тези печалби да бъдат повторени и на практика невъзможно, но тези сектори, към които бях скептични, основно тези суперциклични сектори, като продажбата на автомобили, като пътувания, като авиолиниите, те тази година се представят доста добре през 3 месечето. Сравнение с миналата година, нали миналата година фактор на войната, предполагам, че до голяма степен, независимо къде си по света, да би те разобедил да правиш покупки с дългосрочен характер, би те разобедил да пътуваш. От една страна, все още хората малко ли много имат пари за харчене от времето на COVID, независимо от това къде живееш по света, но в САЩ доста ясно се вижда, че доста проциклични индустрии се справят много добре в много несигурна икономическа обстановка. Това е, както казах, се дължи на повече от един фактор. И това е, нали, динамика, която анализаторите не успяха да уловят в това три месече. Финансовите сектори в Европа и в САЩ се справят доста добре. На фона на несигурна икономическа обстановка, мисля, че това е повече, отколкото можем да се надяваме от този пазар конкретно. Мисля, че се справиха сравнително добре. Когато говорим за уловени насоки и това дали пазара е познал как ще се представят компаниите, малко над 80% от компаниите от S&P 500, които са се отчели до момента, са надскочили очакванията на пазара. Това е най-доброто постижение по този показател от третото тримесечие на 2021 година. Защо така са сгрешили наистина пазарните анализатори и пазара като цяло в това, което е очаквал от корпоративна Америка и Европа? Компаниите в тази несигурна установка от последните няколко години, всяка година има някакво ново събитие, което повлиява силно на економиката. За тях е винаги по-добре да се подсигурят и да дадат по-низки таргети върху това какво се очаква да постигнат. И в крайна сметка да ги надскочат, ако могат. Ние видяхме големите технологични компании в САЩ от началото на годината започнаха да уволняват масово хора. Нали, дали това е било напълно оправдано, се очаква да видим. Но всички компании се опитаха да едва ли не се подготвят за най-лошия икономически сценарий, който би бил дълбока рецесия, не от сорта на 2008 година, но класическа икономическа рецесия, която не сме виждали вече от доста време заради експанзионистичната монетарна политика в цял свят. Това в случая се отплати, защото те успяха, нали, в крайна сметка да се правят по-добре от очакванията, което е в полза на всички. Сега дали ще успеят да го направят и през следващото тримесечие, и през следващото тримесечие, много зависи от монетарната политика до края на годината. Продължаването на покачването на лихвените проценти, нали, до момента реалния сектор, като че ли, освен недвижимите имоти, нали, които не са точно в реалния сектор, но факт е там, че нали, компании, които произвеждат, все още успяват да удържат това покачване на лихвените проценти сравнително окей. За банките това видно е добре. Мисля, че нещата се развият една идея по-добре, отколкото много хора очакваха, или просто има нещо, което се случва извън кадър, което не виждам. Отложен ли обаче ще бъде момента на случване на това, за което се подготвяха, най-лошото, за което се подготвяха, защото според някои анализатори все още рецесията не е напълно избегната, просто ще бъде отложена във времето. Аз бих се съгласил с тях. Последните икономически новини от Китай бяха покъртителни, особено за износа. Такова нещо в мирно време, нали, доколкото е мирно за света, не се беше случило скоро. Сигурно това е барометър за това какво се случва по света. Китай е една от, да не кажем, най-свързаните икономики с всяка една друга голяма по света и малка. Тази политическа криза между Китай и САЩ, този опит двете страни да се разграничат една от друга, това ще повлияе на световната търговия. Това в Европа винаги се усеща, понеже Германия, Франция имат много близки отношения с Китай. Изнасят там стоки с висока добавена стойност. Ако няма търсене за тези стоки, защото в Китай не се произвежда, това
просто ще има ефект навсякъде по света. Това аз към момента го виждам като един от основните рискове. И другия риск е инфлацията, кога ще успеем да владем. Нали, в Китай видяхме, че спадна по обективни причини, но в Европа и в САЩ все още има какво да се желая доста. В такъв случай контрастира ли оптимизма на световните пазари с перспективите и състоянието на глобалната икономика? Ами, от дълги години не сме живели в такава обстановка, където с години няма повод за оптимизъм. За да спечеш преди на финансовите пазари, ти трябва да си пари, ти трябва да направиш първата крачка. Съответно, ние виждаме много често как пазара има краткосрочен оптимизъм. Хората си мислят, излизаме от най-дълбокото COVID. Преди COVID имахме... Германия почти влезе в рецесия, световния растеж беше доста бавен. Премина COVID. Опитахме се да се върнем към нещо като нормален живот. Започна войната в Украина. Сега това вече малко или много е даденост. Искаме пак да влезем в един период на подем. Но в момента просто натрупването на тези всички събития до такава степен е повлияло на икономиката, че няма как да преминем без никаква рецесия следващите месеци, години и надявам се не десетилетия, но сигурно ще има такъв момент. Въпросът е там, че пазарите се движат в посока, която е търсена и предлагана. Когато хората имат малка доза оптимизъм, търсенето се покачва, цените растат. Вече зависи от прогнозите на тези хора дали ще се задържи. Ако се върнем към темата за сезона на отчетите, като цяло компаниите в S&P 500, които са надхвърлили прогнозите, както за печалбите на акция, така и за продажбите, са изпреварили индекса със средно едва 1% в рамките на деня след публикуването на отчета. Това е под нормата за последните 6 години по данни на Bloomberg Intelligence. Тези, които пък не успяха, се представиха по-слабо от по-широкия пазар с 1,7%, което също е по-слабо отклонение спрямо средното в последните 3 месечия. На какво се дължи потиснатата реакция на инвеститорите спрямо отчетите? Ами, резултатите не са единството, което видиш пазара. Пазара излезе от много силен период на подем, свързан с изкуствения интелект, който нали, избут основните индекси доста над нивата след COVID, които сме свикнали да виждаме като това колко скъп е пазара, в сравнение с чисто фундаментите на компаниите. Така че голяма част от новини... Ние трябва да свикнем, че пазара ще става все по-динамичен и все по-динамичен и все по-вече информацията, която предстои да се случи, ще бъде абсорбирана много преди нещо да се случи и преди самия факт да се... Първите няколко отчета са много важни. Нали, в S&P има повече от 500 компании в момента. Първите няколко отчета, като излезат сравнително окей, нали, хората имат някакъв оптимизъм, но новините са... Пазара е много по-динамичен от преди. И такива големи корекции след резултати биха били единствено, ако резултатите са много лоши или много добри, в случая те са окей. Това е което можем да кажем. Нали, за някои индустрии са много над очакванията, но те не са до така степен представени в големите индекси. Стана въпрос за манията около изкуствения интелект. Около 77% от 514 респонденти в последното проучване на Markets Life Pulse на Bloomberg планират или да увеличат експозицията си към технологични акции, или да я запазят стабилна през следващите 6 месеца. Ще продължи ли ръдлито в технологичния сектор след най-доброто първо полугодие в историята на Nasdaq? Ами, отново аз мисля, че голяма част от ентусиазма беше изконсумиран сравнително рано. Трябва да се случи нещо още, както Nvidia даваха много добра прогноза за продажбите на нещо, което никой не очакваше. Ако има много такова събитие, то би подхранило този оптимизъм. Според мен оптимизъм е прескочил точката, на която трябва да бъде. Но често казвам за технологиите, аз винаги съм си мислил, че тези индустрии, където тези технологии биха имали най-голямо значение, са тези индустрии, които в момента не ги прилагат. Нали? Финансовата индустрия е една такава индустрия, където те не са силно разпространени. Енергийната индустрия, нали? Още преди години ExxonMobil казах, че ще ползват изкуствен интелект, когато вече търсят петрол навсякъде по света. Здравната индустрия навсякъде по света може да се възползва. Приложенията са огромни. Те ще повишат ефективността на труда, на капитала като цяло.
Все пак труда ще бъде нещо, което ще липса следващите десетилетия на света. Няма достатъчно хора, които да работят, така че тези хора трябва да стават много по-продуктивни и това ще се случи, като се възползват именно от технологически нововъдения, свързани с изкуствен интелект. Изкуственият интелект като цяло, този, който се развива и в Meta, който се развива в Google и в Alphabet по-скоро, той лесно бива репликиран. Ние това, което виждаме, ChatGPT вече има множество различни видове клонинги. Самата методология не е толкова трудно да се репликира. Важно е за какво я ползваш и важно е да я ползваш. Да, интересното е в същото това проучване, че въпреки, че участниците планират да се възползват от пазарния подем, свързан с изкуствения интелект, те все още не са се впуснали изцяло в технологията. Половината от тях не са склонни да плащат от собствения си джоб за инструменти с изкуствен интелект, които да подпомогнат или личния, или бизнес живота им, докато мнозинството от фирмите не планират да ги използват за търговия или инвестиции за напред. Защо се получава това несъответствие? Много искаме да инвестираме в изкуствения интелект, в същото време не искаме да го прилагаме на практика. Ами, аз не мисля, че което и да е техническо нововведение не е срещнал подобен тип реакция. Нали, според мен хората се повече ще се убеждават, че някои от нещата, които правят, могат да бъдат силно подпомогнати от изкуствен интелект, някои могат да бъдат силно изместени. И това просто ще създаде необходимото търсене, за да може тази технология да се внедри по-лесно. Все пак тези модели като ChatGPT не случайно стана една от първите апликации, която имаше огромен брой нови юзери, нещо, което до момента не беше виждано за толкова нов продукт. Всичко е до възприятие, всичко е до нужда. Нали, за да има продажба, трябва да има нужда и в крайна сметка нуждите на хората се развият колкото повече научават до тях. Към момента това е малко в периферията, все пак. Нали, все още няма как например, вземе стария си автомобил и да го направиш интелигентен, той се движи сам по пътя да направиш нещо такова. Когато започне да има такива технологии, които да влизат във всеки един аспект на твоя живот, просто няма как да не се възползваш от тях, както се случи с смартфоните, както се случи с всяко едно нещо преди това. Американските компании се оттеглят от обратното изкупуване на акции и използват тези пари, за да харчат за бизнеса си, вместо да връщат парите обратно към акционерите. Средната компания в щатите увеличи капиталовите разходи с 15% през последното 3 месече. Защо компаниите реинвестират повече в момента и как се приема това от инвеститорите? Ами, предполагам, че зависи силно от компанията. Ако компанията успява да печели сравнително повече спрямо своя капитал, има добра възвръщаемост, тогава реинвестирането е в полза на акционерите. И това, което Уорън Бъфет ни учи, ако компанията успява да изкара пари с парите, които инвестира, това е чудесно. Ако компанията влага пари, както се случваше преди повишаването на лихвите, за купува други компании, които нямат нищо общо с основния бизнес и се губят милиарди и милиарди долари, в това вече мисля, че никой няма да седне да го прави, понеже видимо огромна загуба на пари. Нали, в САЩ има не една компания, която го практикуваше това нещо, докато лихвите бяха ниски. Аз мисля, че позитивно развитие. Според мен от една страна се гледа и на инфлацията, понеже ако купиш каквото и да било като инвестиция в твоя бизнес, което е дълготрайно материално, ти ще успяваш да изкараш пари, които нали, са малко или много защитени от инфлацията. При тези нива на пазарите, купуването на обратно на акции е сравнително трудно защитимо пред инвеститорите. Нали, не една компания се изпати от купуването през целия минал цикъл на пазар, когато те върши нагоре. Така се губят супер много пари. Meta беше една такава компания, която изгуби милиарди за акционерите по този начин. Отново хора, менеджмента се учи и търси малко по-конструктивни решения и за щастие се връща към това, което хората правят, което бизнесът прави от години, ами той инвестиции в самите бизнеси. Поглеждаме и към ключовата новина в Европа, която разтърси пазарите по-рано през седмицата. Частичният обратен завой на италианското правителство по повод плановете за нов данък върху свръхпечалбите на банките в страната успокои пазарите до известна степен. Късно във вторник финансовото министерство обяви, че данъкът няма да надхвърля 0,1% от активите на всяка банка. Разяснението обаче идва след като по-рано тази седмица вице-премиера Матео Салвини обяви 40% данък върху свръхпечалбите в банковата система, натрупани заради увеличението на лихвените проценти. Каква реакция предизвикаха плановете на правителството веднага след обявяването им и сега вече, когато имаме известни разяснения и детайли? Аз си мисля, че това беше напълно неочаквано за компанията, нали, който имал тази информация, може би я ползвал по предназначение, но за пазара като цяло това беше голяма изненада. Абсолютно подобно на случващото се в Великобритания от миналата година с правителството на Листръс и нейните планове за фискална реформа, която успяха да бутнат целия пазар на
държавни облигации в Великобритания. Това се случи и тук. Напълно неочаквано е, защото през миналата година в САЩ не бяха обложени петролните компании с огромен данък за това, че имат печалби. И затова има добра причина. Тези компании не реализират огромни печалби с десетилетия и десетилетия напред. Те в определени точки на икономическия цикъл успяват да ги реализират тия печалби. И според мен би трябвало да бъдат останени да работят с тях и да се види какво ще бъде направено с тях. Специално в Италия повишаването на капиталовата адекватност, според мен, ще да е един от основните потребление на тези средства. Така че вземането им от страна на държавата, на същата държава, която разчита на ЕЦБ и на собствените средства да спасява банковия сектор на вече повече от 10 години, мисля, че за е много неразумно решение. Аз не мисля, че те направиха пояснение, те направиха някакъв компромис, понеже ако свалиш акциите на банковия сектор с 10%, това удря капиталовата адекватност до някаква степен. И определено, виждайки опита на Credit Suisse, това не е нещо, което някой иска да повтаря собствената си държава. За нещастие, те останаха сравнително твърдоглави и го оставиха като мярка, която няма да е малка. От 4,5 милиарда евро те сега ще съберат 2,5, което също е капитал, който е вероятно е бил могъл да се използва, но все пак това си е техното. Какъв ще бъде ефекта върху печалбите, финансовото състояние на банките? Финансовото състояние на банките вече беше афектирано от това. Това беше използвано като аргумент, за да се сложи този таван от 0,1% от активите. Какъв ще бъде ефекта? Със сигурност няма да е добър този сектор, така не, че не е един от най-търсените от инвеститорите, независимо, че в момента е в сравнително добро състояние, защото лихвите са високи, лихвите по кредитите са високи, лихвите по депозитите са ниски и те печелят от това нещо, но ние не виждаме някакъв особен подем в като цяло нито европейските банки, в американските банки, те преживяха също своя собствена криза. Така че определено очаквам оптимизма да се повиши заради това. По-скоро ще бъде имиджа му дори по-зна. Миналия месец Unicredit увеличи насоките си за изплащанията към акционерите през тази година и обяви, че ще им раздаде 22 милиарда евро в съответствие с бизнес плана за периода 2021-2024. Intesa San Paolo също обяви, че ще разпредели на акционерите си 22 милиарда евро до 2025 година. Ще попречи ли този нов данък на връщането на пари към акционерите? Разбира се, съм сигурен, че тази прогноза са направили на база на големия лихвен спред между депозити и кредити. Вече като те знаят, може би еднократно, може би всяка година, докато печалбите им са големи, този данък ще съществува, може би той ще се променя. Със сигурност в момента тези планове вече не са на масата или не са на масата поне в този вид. Италианският данъчен план е ново предизвикателство за европейските пазари, които миналата седмица преживяха доста висока волатилност, каквато не бяхме виждали от доста време насам. Също така, като цяло, месец август постави под натиск европейските пазари. Разклати ли се оптимизма в Европа? Оптимизма в Европа не винаги е бил обоснован. Със сигурност една такава новина няма как да помогне на нереалистичните очаквания. Ние най-малкото виждаме в Германия, която е една от най-засегнатите от войната държави, икономика по-конкретно. Ние виждаме там пазара се развива доста добре и като цяло дори и резултатите съответстват до голяма степен на това нещо. Но, гледайки дългосрочно на нещата, ние трябва да се надяваме държавите също да са сравнително консервативни. Несигурни са времената, ние сме консервативни със собствените си пари, защо държавата не е консервативна, защо насякъде по света продължава да се повишава задлъжняването на държавите в такава ситуация. Единство в Германия, където в конституцията ми малко или много това било ограничено, има едва ли не някаква фискална консервативност, но насякъде друга в развитите икономики, като че ли това липсва. Не ни остана време да засегнем именно фискалните проблеми в Съединените щати, но си ги оставям като повод за разговор, тъй като те вероятно те първо ще се нажежават с наближаването на края на фискалната година и обсъжданията за следващата и плановете на правителството, пък и в предизборна година ще бъде наистина много интересна тази тема. Много благодаря, Иво, за този разговор.